Те ти хареса тук? Да, много. Има сега шеготви мурлина. И с тия ръкавици ли? И слагаме ръкавици, нали? Трябва да сме... Аз ти предлагам да вършим и косите обаче. Еми, който има. Ние с Орлин сме без коса. Няма какво да бързваме. Защото все пак сме в кухня, няма как. Да, така е. Друго нещо да слагаме? Друго, аз слагам пръстилки. Хората трябва да слагат предпазни средства. Добре, добре, това ми хареса. Ще сложи точка 18. Аз спомнах. Ето и престилка. Естествено, всичко трябва да е професионално. Да. Какво ще правим сега? Сега Милена ще пече сьомга. Ама чакай сега, ние сме в Гринбук. Където е намазано самия? Да, супер. Където е намазано? Където е намазано. Добре, добре, благодарим много. В Гринбук сме. Сега сме вече зад кулисите в кухнята. Да, сега сме зад кулисите в кухнята, за да покажем, че... Не мога да се слагам ръкавици. Да, сега човек иска нещо. Здравейте! Ти си пораснал? Не бе, същия съм. Чакай, че човек иска нещо. Аз съм на работа, Орлина. Разбира се, какво ще искате за обяд? Нещо малко иска. Нещо малко? Да. Малко... Не, аз би искал две кюфтета. Две кюфтета, добре. Две... Добре, това от щипките са вътре. Аз съм готова, ако искаш мога да засниваме рибата, Ники, докато продава. Така, чакай само да взема малко сол дел. Сега си като лайв влог. Да. Ма то си е така. Аз не знам, аз съм на разколеба, не знам кое да снимам. Сега не знам кое да снимам. Щипка сол. Така. Рибата, както знаете, ни е прясна и я караме два пъти в седмицата, директно от Гърция. Два пъти в седмицата от Гърция? Да. Добре, шо, това е Ники, важно чакам да се, Ники да асистира, но той в момента продава. Вие ще го разкъсате направо. Кои щипки? Колегите помагат. Янко? Да, чудесно си. Нали? Не ти готови ли си? Ти си мачиш. Ай, той на дървени въглища? Да, скара на дървени въглища. Супер. Сега, готов съм, обслужихме хората. Да, не знам, ще снимаме ли, ще обслужваме ли, какво ще имаме. Аз имам работа от мен, аз работя на няколко места. Вече печеме рибата, която казахме, че ни е прясна. Я караме два седмицата от Гърция. Добре. Както си запознат вече, да, нали, да, с... Намираме се в Гринбук, пак казваме. Това разбрахме ли го? Разбрахме ли? Да, разбрахме. Добре, разбрахме го. Добре. Може те видях как бачкаш, нали? Може некой да каже, че не работиш. Име, това само ти го говориш. Само ти го говориш. Ти. Иначе хората знаят, че аз съм работополик. Милена, Милена го знае. Добре, Милена, аз имам въпрос я към Милена. Кажи в нашата работа на Viber, да си писал по някое време, аз да не съм договорил. Не, 24-7 отговаря. 24-7. 31 имаш предвид. Денонощна работа. 24-7, 31. Не, денонощна работа. Ще да смяташ работа. Добре, а аз трябва да приготвя салатата, нали така? Салатата е тук съм това. Добре. Нещата, които ти казвам. Добре, да. Ето сега. Орлина, ела да снимаш. Слагаме салатата за сьомгата. Ама то сега е обедно време. Само салата и сьомга. Ще се нахраним ли? Това е достатъчно. А, мога да ти предложи един малко рукова вкусен десерт с сьомгата. Ами хубаво би било. Какъв е? Я ми кажи. Ами един мохито чизкейк от ресторанта на Мистер Пица. Добре. Отиваме сега и в оная кухня. Да, да, чакай. И в кухнята на Мистер Пица ли да ходим? Добре, някой трябва ще ходим. На него няма да го правим. А, добре. Да разнасяме пица, нещо, Орлина, друго да трябва да се бъдеш. Ако трябва. Нож. Орлина, дай един нож. Ами не виждам къде има нож. Това е най-лесна, Орлина. Чакай малко, че аз съм по-разтрива. Добре. Един нож, извинявайте. А, супер. Много благодаря. Чери домати, и за черитата, да. Не може. А те готват и на дървени въглища. Ема, как ми се изглежда? Много важно да се отбележи. Това са важни неща, Орлина. Това е хапчето пише. Заради това работим с тях, защото хората работят професионално, всички продукти са им пресни. Не, иначе знаеш, че не поемам ангажимент към хора, които не са сериозни. Абсолютно. Сега,
ще украсим на... Аз въобще не съм мислил върху... Не, естет си по принцип. Красата на тая салата. Той по видът и ти личи. Нали? Да, Ники, как върви? С тия надраскани татуировки. А сега украсявам... Ама много добре се справиш, да? Е, горе-долу, набързо е толкова. А сега десерта, къде да го вземем? Защото Милена само салата с йонга за обяд, аз до довечера трябва да... Значи единствените десерти, които си позволявам да ям, са тука, в нашите ресторанти, защото са божествено вкусни и много лекички. Просто не пречат на никакви диети. Супер. Орли, няма сега да снимаш. Да, друго какво слагаме? Тиквени семки. Тиквени семки, добре. Така, за мазнини и фибри. Да. Тиквените семки, между другото, помагат много за перисталтиката на чревената система. Хората, които имат проблеми с... Запек да го наречем. Да, е, да. Е, сега... Не го знам, аз не го знам. Не, аз го знам, ама не знам доколко сега е удачно както тези неща да говорим. По-добре запек да си... Констипация ли как си? Точно така, констипация, ама сега по наше си е запек. Да, по наше си е запек. Ти започна ли да тренираш? Аз тренирам... Той не е спирам, но не му личи аз. Има такива хора и в залите, а аз ги виждам от 10 години. Той ще стои един и същата. Той е... Искате ли да спрем камерата? Не! Не, миналия път беше забавно на твой. Не, ама сега... слагаме и карамелизирания лук, който сме приготвили. Така, секунда само от мина. Така. И кротони има, нали? И кротони. Супер. Секунда само. Мисля, че топ. Само да я обкусим и е готова салатата. По-грозни ръкавици от тези сините не съм нищо, никога. То, тук е важно да стане вкусно. Добре, така. Ела, Орлина, сега. Разбъркваме винегрета, който сме приготвили. Няма да казваме съставките, защото... това са такива тайни. Страхотно. Така, салатата за нашата сьомга е готова. Оставяме така да го стои малко с винегрета. Докато стане сьомгата, как вървим с сьомгата? Още малечко е готово. Ало, салатата стана стъпко. Супер. Добре. Е, как? Е. Я да видим сьомгата, чакай да снимаме сьомгата. Абе, друго си на дървени въглища. Друго си е дървени. Да. Ти ли ми асистирам с дъската? Да. Много добре изглежда, брат. Само за... Е, той Орлин... Аз селско момче не разбирам много, ама... Ще си яде сега. Ще се прибере в тях. Да, супер. Не, ами ти не, знаеш ли, че ние много... Ние можеше салатата да я сложим тук отстрани. Да, между другото ще стане много добре. Ами да, ще ще да е по-красиво, да. Виж как отредно ще го правим. Само че... Така, сега ще направим друго. Стой, Орлини, имаме продуктите. Имаме в салатата. Искам едно розмаринче само да сложа. Добре, ето тук. Ето така. Супер. Така, сега да кажа нещо повече за приготвянето на рибата. Добре, имаш това. Освен, че ни е прясна рибата, предлагаме на нашите клиенти и приготвянето на риба, което те не заплащат. Тоест, може да си закупиш риба, която ние да изчистиме, да ти я приготвиме и да дойдеш на място да си я вземеш в магазина. На същата цена? На същата цена, да. Ти не заплащаш това, че ще я печем, не, че аз ще я приготвя? Не, ние се грижим от нашите клиенти да са доволни. Като може да си я вземеш от тук, от място в магазина, може да изконсумираш на тераста с чаша хубаво вино. Имаме селекция от над 900 етикета вино. А съответно може да си я поръчаш и с доставка до вкъщи. Супер. Орлин, не снимаш ли? Добре, чакай да снимаме шедьовъра. Къде си? Браво, бе, изненадваш ме всеки път. Ама, Орлин, ти не се съсредоточаваш в това, което правим. Трябва да е... Нали... Ще го хапнем. Нали? Той е за теб, аз салата и риба не ям, защото много отслабвам. И за преди. Ти имаш нужда. А ти. Е, Орлин, аз не знам вече. Не знам защо не взимаш мерки. Това е защото ръката ми е 90 студена, брат. Нали? Да. Ама обясни какво значи това. Ние тези видеа не ги снимаме само за твоите приятели от Люли.
обясни какво значи 90, студена и така нататък. Мисля, че сме готови. Перфектни сме, да. Нали? Да. Това е, какво е това? Обяд, вечеря? Кой ще обядва това нещо? Той, аз ако го изявам това, 10 кг съм надолу за 2 дни. Да. Ма ти, значи и за обяд, и за вечер, и за предяст, и за всичко става рибата. Супер. Се седе по всяко добре. Време. Добре, десерта къде е? Дай-дай. Десерта, сега аз малко ще чакам колегите. Добре. Няма ли да пробваш наистина рибата, как се става? Не, урлин. Добре. Той има нужда свято. Урлине, дай една видица. Само една видичка. Той покрай нас се уяда. Да кажеш какво сме сътворили. Ето, аз съм. Да покажи си безмислени чучуче. Чакай, че не мога да снимам сега така. Така, ето и... Как е рибата? Перфектна. О, забравих нещо, секунда. Не, наистина е чудово. Винегрета си забравя. Да. Ема, виж сега то, винегрета си забравя. Аз салатата ти си я правил, няма да я пробвам. Не, не дай. Ти няма да я усетиш вкусовите качества, ти си... Вчера си вечерял кисело зеле с дроп сърма. Как ще разбереш вкуса на тази, на този шедьовър? То това по принцип. Нали? Това, както ти му викаш, трева. На Сево не го ядеме това. Не, много добре стана, браво. А и той е самия, а самия аромат е съвсем различен, когато се направи на дървени въглища. На дървени въглища, да. Ето, когато е и да. Прясна и рибата. Да, абсолютно. Ето и десерта идва. Нашата колешка от мистер Пица. Благодарим. Така, искам да ти кажа, че това е нещо наистина божествено. Добре. А държа да прош. Това е мохито чизкейк с толкова лек крем Филаделфия. Просто гадя всякакви сетива. Я Орлине ти, да не са ми приготвили нещо да му отровя. Да, стой първо аз да пробвам. Е, с вилицата, с която едеш риба. Чакай. Ма той с едни и същи тимори, зима, лете. Какво ще кажеш? Добре, вкус на мохито. Добре, ще ти изчакам, ако не ти стане нищо. След 10 минути ще го пробвам и аз. Не, наистина десерта, но казвам. Добре, сега пак да... обясним на хората, значи могат да дойдат в Гринбук. Да. Могат да си харесат риба от щанда, която е прясна от Гърция, донесена или на същия ден, или предишния. Да. Рибата може да се изпече тук, аз да направя салатата. Да, ти можеш да идваш да правиш. Разбира се, ма аз и тук на щанда, да. Да, че обслужваш. Да. Ема не, то това стана просто така. Да. Сега виждам, че човека идва гладен. Как да го няма, оставиш? Няма, да. Гладен мъж не трябва да се остави. Да. Да. Не е много здравословно за жените им. Могат да дойдат да си поръчат сьомга, да им се приготвя. Ама не само сьомга. Има много видове риба. Има, да. Какво има? Я да видим. Каквато риба да си поръчат, се приготвяме на място. Здравейте. Как всичко наред? Какво е това? Ретро кебабче. Какво ще рече ретро кебабче, че е с вкус от едно време? Точно. Така ли? И минени ретро кебабчета ли може да си изпичат хората? Да. Да. На скарат. Супер. Добре, ретро кебабче, това е интересно. Да, бе. В момента имаме лаврак. Лаврак. Цикура. Цикура, котлет от сьомга. И рибатон ли е това там? Рибатон, да. Пакетирано. Много приятно. И сега, например, взимаме една ципура, изчистваме я, слагаме я на скарата на дървените въглища, печем я, правим салатата. И както казах, може и тук на място да се консумираш. Може и тук на място и може и в кутия да се сложи, да, и за вкъщи. За вкъщи. Но заплащаш само цената, само която цената си е рибата, за рибата. Еми, добре, аз мисля, че това е много добър вариант. За всеки ти един, пробва ли божествения десерт? Да, само вилица ми дай, че се притеснявам от Орлин. Да. Не, не за друго, ама все едно ще се целува с... Да, ти мириш вкусно. Добре, ми това е от нас. Следващия път какво ще правим? Ми следващия път... Нещо ще измислим. Ще измислим, да. Добре, значи това е... следващия път тайна. От нас, от Green Book. Благодарим за поканата отново на Гринбук да присъстваме в тяхната кухня, да ни допуснат и до... Да, да влезнем вътре. Е, да, това е нещо, нали, което не на всеки може да се... Така е, да. Случи, заради това благодарим, Милена. Радваме се, че всичко върви добре. Идват хора, пазаруват, научават го заведението. Ние с каквото можем, помагаме. Айде. Да.